Ют non pas gagné. Ют ont pendu. Ют не спечелиха. Ец не соха. Филм. Ъв 50 цент. Логик инклюзе. Край. Яйца по 50 цента. Логиката е включена. Не искам повече от това. Турмон воен ъв. Всички струват едно яйце. Дори законът? Да, дори законът. Surtout la loi. Особено законът. Живе. Je prends la bouée. Тръгвам. Вземам количката. Chérie, va me chercher des aiguilles que ma femme m'a demandé. Ленцето тръгва за яйца. Яйцето е намерено. Je ne vaux pas plus que ça. Qu'est-ce qui ne va pas? Je suis plus qu'un misérable 50 centimes. D'accord, je comprends. Qu'est-ce que tu racontes? Je ne vaux pas plus que ça. Reviens ici tout de suite. Arrête-toi. Не искам повече от това. Не, 50 цента са ми напълно достатъчни. Добре, приятелю. На помощ! Детета, повикай полицията! Дърпайте тета по-силно! От кокошарника! Бързо! Още малко! Mais je suis un homme poule. Parlez doucement. Oui, un homme poule. Parlez doucement, SVP. Bien sûr, je vais parler plus lentement. Хайде, дръпни ме по-силно. Добре, но не дърпай въжето. И Харселер се пише с Ц, не с С. Аз съм неграмотна, пише ме и се осмелявам да ги тормозя. Хайде, тръгваме. Чакай, не толкова бързо. Je vais voir Moulchamp Regineg.